А сега ще се върнем отново към казуса с комплексния екологичен център в Пловдив, за чийто директор кмета Тотев пусна драматична сълза. На общинския съвет, скъпи приятели, на който директора все пак беше сменен, видяхме едни упоени общински съветници и точно за това потърсихме техните партийни лидери. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Дани Йорданов. Връщаме се към темата с комплексния екологичен център в Пловдив. На една от последните общински сесии оставката на вече бивши управител на болницата, доктор Красимир Вальов, разплака лично кмета на Пловдив Иван Тотев. Малко го повече. Само ми кажа, че преди малко. Докато кмета Тотев плачеше, неговата опозиция в общинския съвет почти му подаде кърпичка и почти му избърса сълзите, само и само мир да е. Чудно, какво ли ги е мотивирало? Потърсихме лидерите на по-големите опозиционни партии, за да ги попитаме не е ли странно поведението на техните общински съветници в Пловдив, които, първо, като че ли не зачитат констатациите на контролните органи за здравеопазването, и второ, действат както на кмета Иван Тотев му е угодно. Корнелия Нинова от БСП отказа коментар. Не е хорошо. Красимир Каракачанов от ВМРО също отказа коментар. Ти да видиш! Единствен пред камерата ни застана Радан Кънев от ДСБ. Дни преди сесията на Общинския съвет в Пловдив, вие официално заявихте, че директорът на онкодиспансера трябва да бъде отстранен. На сесията обаче, дни по-късно, вашите съветници изявяха с корено различно мнение. Мисля, че достатъчно много време доктор Валов го направихме заложник на емоции, на хватки, да се махне, да не се махне. Нека благодариме на мъжкото и достойно поведение на доктор Валов за този жест, за това, което прави към пациенти, болница, община и град. Как ще го коментирам? Не мога да коментирам личен акт на наш общински съветник. Нашата позиция е била пределно ясна. Нашата позиция стъпва основно на медицински одит. Ако някой иска да я обори, той трябва да обори медицински одит. Когато има медицински одит, който не е оборен, показва много тежки нарушения, трябва да има санкция срещу ръководство. Факт е, че има несъобразяване с тази политическа позиция на наши общински съветници. А факт е, че те имат непоследователна позиция по казуса. И аз имам своето нелеко и неприятно обяснение. То е, че когато се опитваш да се съобразиш с всички, единия момент с министър Москов, следващия момент с кмета Тотев, понякога изпадаш в неудобно положение, така че нашите съветници в Пловдив ще дължат обяснение за тази позиция. Това не е единствен случай и отговор на въпроса дали са наши съветници или не, аз ще ви дам след като ги слушаме, той може и да е негативен. Не би някой външен фактор да се е намесил? Аз цитирах външни фактори. И цитирах съвпадането на позицията на нашите съветници с тази на кмета господин Тотев, който аз много съмнявам, че ще още дълго кмет, но това е съвсем отделен въпрос в неговия случай. А и мисля, че колкото по-скоро престане да е кмет, толкова по-добре за Пловдив. Ако е в името на политическите принципи трябва да загубим двама съветници, ще загубим двама съветници, но принципите си не. Очакваме да видим дали самосезиралата се прокуратура по случая ще повдигне обвинение за нанасене на тежка и средна телесна повреда или този път няма да има данни за престъпление. Ще почакаме становището им. Дано обаче и те не чакат предсрочните парламентарни избори, за които се говори, за да видят на къде ще духне вятъра. Това за сега от нас, за господин ефира, Дани Йорданов. Уникални общински съветници! Скъпи приятели, ние от Господари на ефира смятаме, че е добре общинските съветници да имат собствено мнение. Да. Но в случая в Пловдив всичко много странно понамири се. Такава опозиция, господин Василев, отдавна не бях виждал. И колко бързо само сменят мнението си, видяли? Шат! Все още очакваме от прокуратурата да излезе с решение дали има данни за престъпление в показаните от нас случаи в онкодиспансера в Пловдив. Скоро ще ги навестим да проверим скоростта, с която се работи там.